Das ist frei, ne? Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твой един роден и възлюблен Син, Отче святи и праведни, който е Твоя Господ и Спасител. И в Неговото име Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш. Молиме Те да прати Святия Си Дух, да ръководи това събрание. Душе святи, молиме Те в името на Исус, насърчавай ни, изобличавай ни, поправяй ни, изцерявай ни. Господи Исусе, молиме Ти за Твоята благодат. Признаваме, че без Твоята благодат нищо не може да сториме. И за това Те молиме за Твоята благодат на това малко събрание. Ние знаеме, опитали сме от опит, вярваме на думите Ти, където двама и трима събрани, Твоето име Ти си там посред нас. И знаеме, че си тук с Духа Си, за да ни утешаваш, за да ни изцеляваш, за да ни насърчаваш. Господи, помилвай и нашите родини, които не са между нас сега, тук, на това място, където и да са нашите близки. Помилвай ги, ония, които не те познават, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят, където и да са. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече и сега Те молиме за Андриан в Брюксел. Молиме Те за това момченце, Господи. Лекарите не дават голяма надежда, но ние знаеме, че без надежда е само дявола. И уповаваме на Теб, не това, което са казали специалистите и лекарите, а това, което Ти ще кажеш, това ще бъде. И за да Те молиме за това, момче Адриан, наш сънародник, наш брат в Господа, който е в Брюксел, докосни се до него, омъртви всяка ракова клетка в кръвта му и помогни му да се върне жив и здрав в България. Господи, молиме Те за всички наши брати и сестри, които са се обадили по един или друг начин на наши брати и сестри тази вечер, да се молиме за тях. Ти ги знаеш, всеки един от тях. И ние Те молиме да ги помилваш, молиме Те за съпругата на брат Латин и Цария, помилвай я, укрепи здравето и силите й, молиме Те за брат Иван и сестра Мария. Господи, да продължи войната там, за този дом, лукавия да не ги разиграва. Паси, избави Термел от атаките на противника. Молиме Те за Кристина, на сестра Розалия, и там е нещастно семейство. Този демон разиграва целия дом, помогни на Васил да се откаже от алкохола и да настане мир и в този дом. Молиме Те, Господи, за брат Тончо, който се обади, желая да го имаме в молитва. Молиме Те да го докоснеш, да благословиш него, брат му, сестра му, майка му, Господи, да настане мир в техния дом. Господи, помилвай ги и пази ги, и него самия го пази от всяко зло. Благослови брат Христос, неговите седем области. Ти знаеш всичко. Моля Те за брат Димчо и цери крака му, докосни се до крака му и премахни болката в кръста и в крака му, Господи. Молиме Те за Петя, сина Давидов, и цери крака й. Не може на сила да дойдат хората при Теб, но ние Те молиме Ти да й говориш на сън, в нощно видение, да й говориш, Господи, чрез обстоятелствата, да говориш директно на ума й и на сърцето й, че истинско изцеление, пълно изцеление има при Теб. По същия Те молиме, по същия начин Те молиме и за Адриан. Господи, дай му вяра, че при Тебе има пълнота от радост и че Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ у народа. Упованието им да бъде насочено към Теб и Ти си готов да дадеш пълна победа. Молиме Те за Теодора, изцери я, помилвай я, развържи я и настане мир и в нейната душа. Благослови ония, които са атакувани от противника. Молиме Те за Любомила. Господи,
Нейните родители, преди да си отидат, беха много притеснени, какво ще стане с Любомила. Ти ще промислиш и за нея, но те молиме да я свестиш и да я опомниш. Молиме те, Господи, за Нора, за Елеонора също, която е претърпяла операция на ставата и е неподвижна. Смили се и за нея помилва я. Ето тя питаше тук, Бог да открие какво е съгрешила. Сигурно знае какво си е съгрешила, сега ще лежи на леглото, ще спомни и ти припомни всеки грах да го изповяда пред теб и да се моли за прошка и да се помират с сина й Александър. Господи, смили се за всеки един от нас и промисли за ония, които са сиромаси, за Петромир, за Стайко, за други като тях, които са с много минимални пенсии. Господи, промисли и вразуми нашите управници да се засрамят, защото е срамота да го говорят това 120 лева пенсия или 220 лева пенсия. Ние те молиме, Господи, да ги вразумиш и да ги опомниш, да се вразумят и да вършат работата, за която са избрани с любов към този народ, а не към сметките си в банките, защото ще дойде видов ден и тогава ще се плаща за всяка сметка. А този видов ден вече идва, ние го усещаме. Господи, молиме те да отстраниш от църквата си всяко лъжливо учение, всяка фалшива доктрина, която заблуждава народа ни. Моля те, помогни, издигни хора, които да проповедват чистото и пълно Евангелие, да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Сега те молиме, благослови това събрание и между нас. Остани, Души святи, в името на Исус те молим. Утешавай ни, изцелявай ни, изобличавай ни, поправяй ни. Бъди в нас и с нас. Молиме те, Господи, нека Твоето Слово да пребъде в нас. Молиме те, Исусе, както се моли в Гециманската градина, както Ти беше в Отец и Отец в Тебе, молиме те, помогни ни, ние да бъдем в Тебе и Ти бъди в нас. Поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Че не знам, Андриан, гледали анимационни филми, вярвали в такива работи? Виждам едно анимационно филмче. Едва ли не знам. А по втория път, като се моли, виждам от тия големите папагали да лети. Нали втори път се моли за него, един голям папагал. Забравихме да се моли за децата на Петър и Елмира. Получи да са някаква страхотна алергия. Просто са се обринули там с от папагалите. Затова внимавайте с тия папагали. Папагалите имало някакви прашинки, които така казвено там. За Тервело и за семейството на брат Иван и сестра Мария, един воин в ризница, наконник, като римски воин с ризница. Еми това е... Молиме си, те се молят и Господ праща ангела си да ги брани. Сега за Адриан искам да запомна анимационен филм и другото беше папагала. Папагал, който лети. Папагала е символ на да не повтара той и майка му да не повтара. Сега лекарите казват, добре, и царене, слава на Бога, ние се радваме. Мина един месец, открили са маркери там нещо, пак. Болестта се е върнала. И те повтарат всичко, нали, след тех, и като го повтарат, се ограбва вярата. За брат Иван и сестра Мария, трети път ми се дава това видение. Първият път беше много хубаво. Една стара така някаква градина, лошна градина, и чисто много време, тъка, тръгна да загражда. Миналия път ми се даде, че там мрежа стои, вече спира. А сега е по-лошо. Направо върти се обратно мрежата и се разгражда градината. Това вижда, това казвам. Ами разградена
разграден. Градина, минават разни животни, тъпчат, трошат, давате, давате, отваряте врата за нечестивия по някакъв начин. Отваряте врата за нечестивия. Една гюрунтия, едно неподчинение на сестра Мария на брат Иван. Едно неподчинение, едно опъване срещу него, това е вратичка. Едно неподчинение на Тервел срещу баща си, викне срещу, това е вратичка. И дявола пристигне. И казва, така, така, не се покоряй на баща ти и ще дадеш бой, не се притеснявай. Това са вратите. За Христина. За Христина, да. За Христина Дарт Вейдър от Междузвездни войни. Какво? Дарт Вейдър, той е с шлема, де, той е с плаща черния, върховния бош. Е, демон, демон, какво, какъв е бош, аз не го знам какъв е, той ги знае. Димчо, го виждаме така точно в такова зелено облекло, само че скъси гъщета на футболно игрище облечен. Като футболист си облечен, седиш футбол ли ще играеш, не знам. Ами футбол Димчо няма да играе, ама да играе такъв футбол, нали, такъв, че да влизат душички, в, да се довеждат души в храма. Хайде да изпеем 164-та. Оти пред когото открито е все. Страшава враз мене,
Тук имаш ли го? Нема. Тук не. Тук вече чакаме. А в песнарките има ли? Не. Не. Тук е печатано от песнарки. Но... Ами некои мадрец го е премахнал. Да, да. Некои. Следващата 165. От тебе се нуждая. Наистина много се нуждаеме. Ние си... Поздравяваме се, да сме живи и здрави през новата година, честито рождество, честита нова година. Обаче без него няма да стане. Затова се нуждаваме от него да ни благослови и помилва. Всеки час, о Господи, как се нуждая близо мне, отец се нуждая, много се нуждая, Спаси те, Лю,
Мене всеки час. Не всеки час. Пред Бога, свято
нещо чрез молба. Да ли можем да намерим някъде по всички свят друг приятел толкова свет, като Тос от Назарет, съжалява нашата славност, вижда всяка ни беда, да явяваме пред Бог. Само ако това изпълни. Да явяваме пред Бога всяко нещо чрез молба. Живота ни ще се промени. Ние обаче решаваме да се бориме, да се надбиваме, да доказваме и проблемите не се решават. И в най-малките неща имаме такъв верен приятел, че той 24 часа в денонощието бди. И е готов да ни помогне, където и да сме, както и да сме. Защото Святият Дух не спи, не се изморява. Ние спим, ние се изморяваме, човеците. И ние имаме нужда от сили, от здраве, а Той си има и силите, и здравето. Само трябва да кажем, Господи, побързай ми на помощ. Но ние решаваме сами да се справиме и оттам ни идват проблеми. Когато имаме какъвто и да е проблем, извикаме ли към Господ? Заблуждаваме се, като си мислиме, че трябва да бъдем много праведни или много духовни, или трябва да сме не знам какви си, или избрани, или верни, или знам какви, за да ни чуе Господ. Опитвайте, опитвайте е това нещо. Всяко нещо, което има пред нас, да го представяме пред Бога и тогава нещата ще се наредат. Каквото и да е. От какъвто и да е характер. Не само духовен, но първо духовен, а после и материал. Да явяваме всичко пред Бога. Ние обаче решаваме, че така, ние знаеме, ние сме духовни, ние можеме и като тръгнеме да доказваме колко можем и колко знаеме, стигаме както апостол Петър, кой аз ли, и на смърт ще отида, и в тъмницата ще отида, и така, и Бог му доказва, че никъде няма да отиде без Него. Такива сме и ние. Без Него нищо не може да стои. Нищо! А когато кажеме, Господи, помогни ми, ама във всеко нещо, опитайте го и ще видите и не мислете, че сте недостойни. В работата, некъде се запъне нещо, не върви, първо се моли, Бог ще отвори ума, ще ти покаже къде е проблема и нещата се оправят. Тая вечер, днес се празнува празника на Йоан Кръстител, и ние трябваше 20-та глава да вървим, но сега и четиримата евангелисти пишат за Йоан Кръстител, и Матей, и Марко, и Лука, и Йоан понещичко добавят. И аз мисля, че Лука е написал най-подробно,
за него, какво е станало. Така че трета глава от Лука ще прочета. В 15-та година от царуването на кесара Тибери, когато Понтий Пилат беше управител на Юдея, а Ирод четверовластник в Галилея и брат му Филип четверовластник в Итурейската и Траконитската страна или Сини четверовластник в Анилиния, при първосвещенството на Ана и Каяфа, Божието Слово дойде към Йоан. Захаревия син в пустината. И той обиколо цялата страна около Йордан и проповядваше кръщение на покаяние за прощаване на греховете, както е писано в книгата с думите на пророк Исаия. Глас на един, който вика в пустината, пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за Него. Всяка долина да се изпълни и всяка планина и хълм да се сниши. Кривите пътеки да станат прави, а неравните места гладки пътища. И всяка плът ще види Божието спасение. И тъй той казваше на множествата, които излизаха, да се кръщават от Него. Рожби ехиднини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Принасяйте плодове, съответстващи, другия превод, достойни на покаяние. И не почвайте да си казвате, имаме Аврам за баща. Защото ви казвам, че Бог може и от тия камъни да въздигне чада на Аврам. А и брадвата лежи вече при корене на дърветата и всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и в огън се хвърля. И множествата го питаха, казвайки, тогава какво да правим? А той в отговор им рече, който има две ризи, нека даде на този, който няма, и който има храна, нека прави същото. Дойдоха и бирниците да се кръстят и му рекоха, учителю, ние какво да правим? Той им каза, не изисквайте нищо повече от това, което ви е определено. Питаха го и войниците, казвайки, а ние какво да правим? Каза им, не насилвайте никого, нито оклеветявайте и задоволявайте се с заплатите си. И понеже людите бяха в недоумение от всички, и всички размишляваха в сърцата си за Йоан, да не би да е помазаникът. Йоан отговори на всички, като каза, аз ви кръщавам с вода, но и да онзи, който е по-силен от мене, на когото не съм достоен да развържа ремъка на обущата, той ще ви кръсти със Светия Дух и със огън. Той държи лопатата в ръката си, за да очисти добре гумното си и да събере житото в житницата си. А плявата ще изгори в неугасим огън. И с много други увещания той благовестваше на людите. А четверовластникът Ирод, който беше изобличаван от него поради Иродиада, братвата си жена, и поради всичките други злини, които беше сторил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затвори Йоан в тъмница. И когато се кръстиха всичките люди, като се кръсти Иисус, се молеше, отвори се небето и Святия Дух слезе върху него, телесен образ, като гълъб, и глас дойде от небето, който казваше, ти си моят възлюблен син, в тебе е моето благоволение. И сам Иисус беше на около 30 години, когато започна да получава и както мислеха, беше син на Йосифа и така нататък, натам е родословието на Исус. До тук. А може да седне. Божието Слово дойде до Йоан Кръстител, който беше в пустинята. Ние не знаем от Божието Слово как се озовал в пустинята, но преданието говори, че когато знаеме как майка му или света на възраст роди
Йоан, знаеме от Евангелията на Лука и на Матея за това, че ангел Господен говори на баща му Захария в храма и той не повярва, че в дълбоката си старост ще му се роди син, но за Бога всичко е възможно. И така, когато тя беше бременна или съвета на 6-я месец, дойде при нея Дева Мария и детето, когато чу поздрава на Исус Христовата майка, детенцето заигра в утробата на майка си и така беше изпълнен от Святия Дух още от утробата на майка си. Когато Йоан вече е на 6 месеци, се ражда Господ Исус Христос. И тогава Ирод казва на мъдреците, които отиват да му се поклонат, да изследват точно къде се е родил, да отиде и той да уж да се поклони, но имаше намерение да убие Исус. Ангелите, които водеха, мъдреците ги предупредиха да минат по друг път. И така Ирод се видя подигран от мъдреците, той се разяри и заповяда в цялата юдейска област Битлеем и юдейската област, децата до 2 години, надолу всички да бъдат избити. Захария и Елисавета са живеели в планинската страна, която е на юг от Йерусалим. Витлеем е може би на 10 км ли от Йерусалим, или може би на 5 км, много близо е до Йерусалим. А зад Витлеем има едно градче, в което според преданието е живяла Елисавета, Юта. Когато са избивали младенците, това вече е в преданието, евангелистите не приемат преданията, но тия предания идват от човек на човек. Елисавета получава откровение да вземе детето и да бяга в пустинята. И тя взима детето и бяга в пустинята, която е на юг от Юта. И там живее в пустинята. Трябва обаче да ви кажа, че тая пустина не е такава, каквато ние си я представяме, с дюни и с пясък. Тая пустина в Израел е пустина от скали и камъни. Там също Исус беше заведен от Духа да бъде изкушаван пустината, но не такава пустина с пясък, а само камъни без дървета и без растителност. Такава е тамошната пустиня. Не знаеме кога е починала майка му Елисавета, но тя беше на възраст. Да е било след 10, 15 или 20 години. И там в пустинята, как са се хранили, кой ги е хранил, нямаме информация. Но знаеме, че пророк Илия също беше хранен в пустинята и за Бога няма невъзможно. Там четеме, че той се е хранил с акриди, някакъв вид скакалци, видове скакалци, може би по-големи, и дифмет. С това се е хранил Йоан Кръстител. И тогава, когато е в пустинята и е сам в пустинята, дойде Божието Слово до него. Тук вече пише евангелиста, че Божието Слово дойде до него. И му каза, иди и кръщавай. И вие знаеме, че фарисеите дойдоха и се препираха с него, нямаш право да кръщаваш. А защо Йоан кръщава? Защото никой не може да вземе върху себе си нещо, ако не му е дадено отгоре. Ако не му е дадено отгоре. И ако не ти е дадено отгоре, да кръщаваш, няма как, твоите кръщанета нищо няма да излезе от тебе. И той се покори
на Божието Слово, отиде по реката Йордан и започна да обикаля реката Йордан и да кръщава хората, които беха в Юдея и Йерусалим. И мнозина идваха от цялата страна и какво пише тук? И изповядаха греховете си, за което евангелстите, нали, проповедници казват, няма нужда да си изповядаме греховете. Ама тук пише, изповядаха си греховете. Изповядаха си греховете. Аз съм крадец, аз съм лъжец, аз съм... А защо да не си изповядаме греховете? Ами за да се заквасиме с фарисейския квас, че ние сме по-праведни от другите. Че ние сме нещо повече от другите. А сме вършили същите грехове, както вършат и другите. Разбира се, има такива праведници, за които Бог говори, Божието Слово казва, а Елисавета и Захария беха праведни люди. Какви са праведните? Които се съобразяват с Божият стандарт на живот. Праведни люди имат страх от Бога. Хора, които не крадат, не лъжат. Аз не вярвам, че Елисавета и Захария са крали, лъгали и после са станали праведни. За да говори Господ и да кажа, той човек е праведен, той знае какво говори. Святия Дух знае какво говори. Не говори така за Варава, казва един разбойник. Един злодей. И беха разпънати на кръста двама злодеи. И така тия праведници родиха друг праведник. И ние знаем основото, че тук има също една заблуда, няма да говорим за нея толкова, но трябва да ви кажа, защото много хора проповядват, че аз съм слушал проповеди, съблазнта на Йоан Кръстител. Йоан Кръстител се съблазнил, че Исус Христос не е Божия син и пратил двама от неговите ученици да го попитат, ти ли си този, който трябваше да дойде или друг да чакаме? Ти ли си? Иисус отговаря, идете и му кажете, болни изцерявам, прокажени очиствам, мъртви възкресявам и на сиромасите се проповядва благовестието. Защо Йоан прати тия двама ученици, за да питат Исус ти ли си, когато Йоан много добре знаеш? Йоан знаеш и кой е той. И за да не се съблазнат хората и да кажат, абе какъв е той Йоан бе? Голем пророк па не знае, че Исус е Спасител. Какво каза Исус на тия, които беха пратени? Какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстикане разлюнявана от вятъра. Какво значи тръстика разлюнявана от вятъра? Вярвам, не вярвам. Вярвам, не вярвам. Това значи тръстика. Какво излезнахте да видите в пустинята? Пророк ли? Казвам ви, че и повече от пророк. Йоан Кръстител е повече от пророк. А пророка знае. Пророците знаеха ли кой Исус? Пророка знае. И повече, защото ви казвам, че между родените от жена няма по-голем пророк от Йоан Кръстител. Няма по-голем. И той да не знае, че Исус е. Освен това, те са и роднини. Те са братовчеди. И той знае още от утробата на майка си, се изпълни със Святия Дух и майка му се изпълни със Святия. Откъде е да дойде майката на Мой Господ и майката на Исус се изпълни Святия Дух и тя пророкува, а и той е пророк. Но това беше един, според мен, нали, много дипломатичен ход на Йоан Кръстител. Да отидат неговите ученици при Исус и да видят с очите си кой е той. Затова ги е пратил там. И като видят, да повярват. Защото той като пророк знае, че вече е в тъмниците. И че му наближава края. И че ще му отрежат главата. Той знае това. Бог му е открил, защото е пророк. Бог му е открил, че е това. Е така. И затова иска неговите ученици
да станат Христови ученици. Христови ученици. Аз съм слушал проповед. Е, Иван Кръстител се съблазни, аз ни да не се съблазна. Какво се е съблазнил Иван Кръстител? Какво се съблазни? Еми, пита той, а не е ли друг да чакаме? Това е истината. Ели пък Иван Кръстител, като е бил вече в тъмницата и да е знал вече и сега е казал, ако си ти, айде спасявай ме, че това си мислиме, че това сме ние. Нали, миналия път говорихме, или по-миналия за Евгений Босилков. Неговите роднини всички се радват, той е адвоката, прокурора, съдиите казват, ще го помилваме, няма проблем, ще го помилваме на доживотен затвор, ще мине малко време, се променят нещата, ще излезне. Отиват радности и му казват и Босилков казва, няма да стане. Защо? Защото тази нощ Исус дойде при мен и ми каза, Евгений, до вечер, утре вечер си при мене. Ако такива човеци знаят какво ще им се случи, та Иван Кръстител ли не знае? Та той ли не знае кой е Исус? Какво каза той на хората? Направете равен пътя за Господа. Как се прави равен път за Господа? Отчаяните да се изправят, горделивите да се смират, да се наведат, за да се направи правен път, а не така, нагоре-надолу. Това иска Господ. Тие, които са се отчаяли и са обезверили да се изправят, защото Спасител се роди. Прати ни се Спасител, в който да повярваме и че има изход от всяка ситуация. Най-големите грешници, престъпници, злодейци, злодейца на кръста. Спомни си за мене, Господи. Още с мен ще бъдеш, още днес ще бъдеш с мен в рая. Спомни си за мене, злодеят. Злодейците, грешниците да се изправят и да погледнат към Исус. Горделивите да се наведат, защото няма да им мине гордостта. Най-големия грях на човека е гордостта. Най-големия. Най-големия. Много пъти съм го казвал, веднъж се молих, на село бех, не помня за кой се молих, за некои, дали не беше за баща ми или за некой друг, и казвам, Господи, какво най-много пречи на изцерението? Изведнъж виждам във виден, че се разхождам из една градина и не виждам никой, но питам, Господи, какво най-много пречи за изцерението? И ми отговаря Святия Дух. Гордостта и осъдителния дух. Гордостта и осъдителния дух. И ние сме свидетели как са идвали тук пред нас, сядат на първия ред. Ами не си спомням да съм сгрешил. Ами няма и царени. Няма. Защо? Защото първо лъжеш себе си, че не си сгрешила. Второ, правиш Бога лъжет, понеже Бог казва всички са съгрешили, а тая сестра е изключение, и та не е съгрешила. Нали? И трето, правиш Бога лъжет и няма да получиш никакво изцерение. Идвали са тук хора, които казват, аз съм от пет поколения евангелист и си отива болен. Отидахме при една сестра от Евангелската църква и тя казва, аз съм от четири поколения евангелистка, моите деди са били пастери. Не знам с кой бехме, с тебе ли бехме? Сгрешила ли си? Не съм. Колко аборти имаш? Един. И умря. И после Цвети ли беше? Кой ходеше там? Цвети при мен. Отиша и идва Цвети и казва, ма тя призна. Какво призна? Че е имала един аборт. А пред тебе какво призна? Ма пред мене призна, че са четири. Ами викам, тя пред кого каза един? Ма пред тебе, не е пред мен. Ние отидахме там да се молиме за нея.
Святия Дух е с нас. И тя пред Святия Дух излага, че има само един аборт. И умря. Ако беше казала 4 и 10 да са, Бог ще е цари. Тук знаете за една сестра. Колко аборт има? 7. Не знам. Майче са 8. От рак. Още е жива. Бог е цари. Нема проблем. Кажи си греха. Не може да се скриеме. Не може. А защо е това? Защото сме обладани от евангелска гордост. Евангелска гордост. Ние сме синове на пастири, ние сме синове на... Да не говоря сега, да не взема да ги изброявам синовете и дъщерите на пастирите, какво стана с тех. И с 50-ната църква, от други църкви. Какво се случи? Защо? От гордост. От самочувствие. От самочувствие. И затова казва апостол, това Йоан Кръстител. Смирете се. Наведете се долу. Какви сте? Грешници сме. Това сме. Грешници. Други отчаяни. Леле, Господ, на мен ли ще погледне? Аз съм толкова. Изправи се. На тебе ще погледне. Затова е дошло. Защо дойде Господ? Защо? И дойде за грешниците. Защо го биха? Защо го заковаха на кръста? Защо разкъсаха тялото му? А за греховете ти, на тебе бе, грешнико, за тебе. И за тебе, сестро и братко. Тоест, изправи се и погледни на кръста. Погледни, изправи се и погледни на кръста. А ти, дето си се възгордял до небесата, слез долу и пак погледни на кръста. Слезни долу и се смири. Молихме се за една сестра дълго време и нямаше и царе. Няма и няма и царе. И тя сънува сън. Че се изкача на една висока планина и гледа отгоре. А освен това на планината има и една сграда, която е 10 етажна и тая е на сградата отгоре. И вика, като слезнах от сградата, скочих от сградата, слезнах долу на земята и тогава дойде и царението. Слезте на земята, не фърчете из облаците. Нали, ние Господ е задължен да ме и цари. Четех една книга, някакъв евангелизатор пише: Господи, Твоето Слово е в опасност. Ако не ме и цариш, значи Словото Ти не е вярно. Може ли да се пишат такива книги? И ми се сърдите, че викам, тази книга е там за печката. Господи, Твоето Слово е в опасност. Кога му е Словото в опасност? Защото Ти си въобразил, ако искаш Ти и цари. Исус го казва, не аз. Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, но които си иска. Които Той иска, а не което ти искаш, а които Той иска, ако искаш, ще ти цари, ако иска, няма да ти цари. Но по принцип, ако се смириш, ще ти цари. Ако се превъзнасяш, няма да ти цари. И ако осъждаш другите, ако съдиш другите, най-много пречи гордостта и осъдителният дух. Осъдителният дух. Тия са такива, ония са инакви. И Святия Дух бил от дявола. Не знам какво говоря на езици. И дяволите говоря езици. Нема да ти цари Господ, ако ги приказваш такива приказки. Защо? Защото правиш Исус Христос лъжет. Исус Христос казва: а повярвалите ще ги следват тия знамения. Ще говорят на нови езици. Ама ние говорим френски. Ама вие може да говорите френски, но тези езици не са ни френски, ни английски. Те са тайни, казва апостол Павел в Коринтяните 14 глава. Когато моят дух говори тайни на Святия Дух. И тук пък има една грешка, че Святия Дух използвал езика ми, за да говори тайни на Святия Дух, на Бога. И как ще говори Святия Дух тайни на Бога? Може да има тайна между Святия Дух и Бог. Нема, те са едно. Нема тайна. Моя дух има тая възможност, дадена му е това свойство, да говори на друг език. И когато той е мой дух, говори на този език, той говори тайни на Бога, т.е. на Святия Дух. И ангелите искат да надникнат и да видят, да разберат тая тайна, но не могат. Затова и дявола не може да разбере
какво ние говориме, когато говориме на език. И тук е отстъплението на много харизматични християни, които са кръстени Святия Дух, които говорят езици, но не говорят. Но не говорят, не използват това качество, което Господ им е казал. Защо не говорят? Защото лъжи учители са им казали, това кръщение не е от Бога. Това кръщение е от дявола. И дяволите говорят езици. Дяволите знаят всички езици. Аз съм съгласен. Те имат знание. Знаят езици. Ама има езици, които не знаят. Точно това говорим. Че тия незнайни езици, дяволите не ги знаят. И това е дарба, с която ние не я употребяваме и не я използваме. И затова църквите, харизматичните, лека по лека уредяват, отстъпват, а Святия Дух иска. Освен това, когато човек говори на език, той не се уморява. Ума му не се уморява. Защото духа не се изморява. Духа на човека не се изморява. Изморява се ума му, изморява се тяло. Дали имах един сън за един мой покойник. На сън му викам, здравей, Иване. А той вика, не мога да здравея. Защо? Ами защото аз нямам тяло. Здравеят тия, дето има тяло. Аз имам само дух. Нема какво да здравея, какво да здравея. То се не разболява. Душата не се разболява. Духа не се разболява. Душата може да отслабне, но духа не се разболява. И така, смирете се, за да бъдете въздигнати. И по-натам. Какво да правим? Розби ехиднини. Мисля това ехиднини. Ехидната кой е? Змия. Чада на змии. Къде тръгнахте да се кръщават? И сега нас не върваме. Вие сте много груби. Много сте груби там на Болина Ливада. И какви искате да бъдете? Ами вика, трябва да бъдете внимателни дори и към враговете, дори и към дявола. Еми какво да му кажем? Уважаеми дяволе, ако обичаш, напускай Болина Ливада. Така ли да бъдеме внимателни и учтиви? И когато се молехме, нали, говоря ги, тия истини, нека да ги знаят хората и няма какво да се крием и да бегаме един от друг. Обади се Христо Количев по телефона, брат Петре, молете се във вашето събрание да си върнем салона на Първа Евангелска и тогава ще върнем и вашето събрание на Първа Евангелска. Ние тогава, нали, ни изгонихме от там Държавна сигурност. И ние се молихме и те се върнаха. Върнаха се и брат Димитър идва и казва, където е текло, пак ще тече. Слава на Бога! В събота сме на Първа Евангелска. Обаче в четвъртък дойде и черви се пред мен и вика, брат Петре, духовният съвет реши, че не можем да се събираме на Първа Евангелска, защото сме били много шумни. Добре, брат Димитре, само че не духовният съвет, а църковният съвет е решил това. Административният? Да, партийният съвет е решил, че вие сте много шумни. Защо? Защото когато е идвал при нас некои обладани, ние му говориме с власт, излез в името на Исус напусни. А трябва да кажем и тихо. Моля ти си, дяволе, ако обичаш, напусни този човек. Няма да стане. За Исус казва с власт, каза на бесовете да излезат от човек, с влад, с сила. Разбира се, човек може да не вика много силно и пак да каже с влад. И дойдоха, за да се кръстат. Защо? Защото ги бореха съвестите. Грешници, не думайте в главите си, че сте Аврамово потомство. Ние сме Аврамово потомство, наш баща Аврам. Защото ви казвам, че от тия камъни Господ може да издигне Аврамово потомство и той издига Аврамово потомство от целия свят, всички човеци, нации, деноминации, които вярват в Исус, които вярват в триединния Бог, те стават усиновени чада на Аврам. Така че
И ние тук, нали, мен постоянно ме обвиняват, че моите проповеди били егоцентрични. Да, егоцентрични и казвам. Аз съм син на Аврам, защото съм осиновен от Исус Христос. И дойде при мене обладания Иван Томасян. И бесовете в него казват, ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш ли кой си? Викам, знам. Ами ти, вика, тия дето са в тебе са от нашите. Така ли? Значи те са от вашите. А сега ще видим и кои са нашите и кои са вашите. Нашите са отец и той, а не ме гони! А, да не те гона. Кои са нашите? Отец, син и Святия Дух. Това са нашите. А техните са Сатана, Антихриста и Лъжепророка. Това са техните. Затова не е малко нещо да служиш на антихристите. Щом служиш на антихриста, ти служиш и на Сатана. Щом служиш на лъжепророците, служиш и директно служиш на Сатана. Това е тройцата на тъмнината. И когато беше освободен, Иван дойде у дома и казва, освободен съм, слава на Бога, брати и сестри, когато се молихме там и той изключи във въздуха и казва, само ме мъчи една мисъл. Абе, ти Божи син ли си? Викам, да. Ма как смееш да кажеш, че си Божи син? Еми, Божи син съм. Това е положението. Аз съм един от най-малките братя на Господ Исус Христос. Усиновен от Неговия баща. Усиновен. И вие сте такива. А ти не си ли, бе? Еми, не знам. Е, как не знаеш? А ти молиш ли се с молитвата, Отче наш? Е, па моля се. Е, какво казваш? Отче наш, който си на небесата. Е, кой е той Отче наш? Кой е? Ми Бог. Е, ми той ти е отец, па ти си му син. Какво се съмняват? Това е истината. А, егоцентризъм. Нема егоцентризъм. Така им се иска на атеистите, антихристите, да казваме, че не сме християни, че не сме Божи чада, да не сме ние, нали, да се смиряваме и да пазим и да викаме, ние сме слуги на дявола. Е, как може да кажем слуги на дявола? Това не е гордост, както ни обвиняват. Това не е гордост. Гордост е когато кажа, аз съм повече от всички останали. Тогава е гордост. Ама когато се смиряваш, и казваш, без Тебе, Господи, нищо не мога да сторя. Защото ще се срещнете с такива обладани хора. Ще се молите за болен човек. И ако вие мислите, че не сте християни, че не сте синове и дъщери Божии, че Бог не е ваш отец, ми той няма да ви чуе дявол. Въобще няма да се покори, никакъв болестен дух. Един ден бе командировка във Варна, не пълна да не излъжа, дали беше Варна или Бургас. И нямаше къде да хода през деня и отидах и някакъв филм, пише как в Америка гонат дяволите или нещо такова беше, подигравка. Но филмът беше истински. Един свещеник, православен, отива при един обладан човек с кръста напред и казва, в името на Господ Исус Христос, излез от него, дяволе напусни го. Да излеза, ама не вярваш. Как да излеза, като не вярваш? Той се върна, отиде в една гора там, пости, пост, молитва, пост, молитва, вика и след това дойде и само му каза, а сега дяволе, нали знаеш, че вярвам? И той, ааа, и изчезна и човека беше освободен. А сега, нали знаеш, че вярвам? Какво трябва да направим? Вярата ни да се утвърди. Това е пост и молитва. После молитва, да вярваме. И какво да правиме? Който има две ризи, да даде едната на ближния. И сега ние говориме, пръщат гардеробите на някои хора, особено на сестрите, които дрехи никога няма да облечат и няма. Раздайте ги на тия, дето нямат. Пръщат. Мой колега, Митотото се развежда и баща я пита, защо си подавам от вас за рода? Еми не ми е купил, вика, едни обувки, бе.
И Митко като отваря гардероба и вика на трупа пред баща един куп с обувки. И това какво е? Ами тия не са модерни. Значи всеки ден трябва да има по едни модерни обувки. И защо се да това, като не ги носиш? Мръздай ги на хората, дето не имат. Същото е с дрехи, същото е с обувки. А други какви меха? Митарите, митничарите, ние какво да правим? Не изисквайте повече от това, което ви е задължението. Ама дали е така за нашите митничари? Дали не изискват повече? Дано са такива. Ние имаме сестра Мариола, синовете и двама синове митничари, съдат ги, разправят се, вършат делата и така нататък. Дано да е така, както тя казва, че те нищо не са над вишини. Какво да правят военните? Задоволявайте се с заплатите си и не се клеветете ни други. Не се клеветете. Изгледа, че и в казармата заради гонитва на кариерата, едни други се клепат офицерите, за да могат да се издигат нагоре. Не се клеветете ни други. Не насилвайте никого. Нито оклеветявайте. И задоволявайте се с заплатите си. И така народа беше в недоумение и пита да не би ти да си помазаник. А той казва, не, не съм. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но сред нас има един, който не съм достоен. Ето го смирението. Не съм достоен да развържа ремъка на обувките му. Не съм достоен. Той ще ви кръсти със Святия Дух. Ето който кръщава със Святия Дух. Понеже некои казват, кой кръщава със Святия Дух? Апостолите кръщават ли? Пастирите ли кръщават? Владиците ли кръщават със Святия Дух? Патриарсите ли? Папата ли? Исус Христос кръщава със Святия Дух. Той кръща. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. И той ще очисти гумното си, ще прибере житото в житницата си, а плявата ще изгори в неугасим огън. Това е истината. Защото някои хора проповядват, нали, аз съм чел такива книги, давали са ми да ги чета и те идват главно от адвентните християни, че Бог ще спаси абсолютно всички човеци, включително и Юда Искариот. Включително, а тука лъже ли Словото Божие? Ще спаси и житото и плявата, няма да стане. Плявата ще изгори. Това е истината. Важното е ние да се опомним и да видим жито ли сме или сме плява. Жито ли сме? И по-надолу евангелист Лука съобщава за Ирод, който беше изобличен от Йоан Кръстител, че няма право да взима братовата си жена. Поради всичките други злини, които беше сторил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затвори Йоан в тъмница, защото беше го изобличил. Не можеш да вземеш жената на брат си. Това е мерзост пред Бога. И тук искам да ви кажа, затова, че много пъти са ми задавали този въпрос, специално защо да не може? Ами защото, когато Иродиада се е оженила за брата на Ирод, тя в момента му е станала сестра, защото те стават една плът. Те стават една плът. И аз познавам такива хора, които разбеде се с единия и се ожени за другия брат. И това е мерзост пред Бога.
Защото такава жена се оженила за брат си. Защо? Защото те станаха една плът. Те станаха една плът. И затова не е редно двама братя да се женят за две сестри. Така е решила църквата. Обаче хората, и тук Цветанка ме пита, сто пъти ме пита, нали, Цветанка Дойнова, може ли Антоанет да се ожени за сестрата на снахата? Викам, може, ама се жени за сестра си. Е как така? Еми те така. Твоята снаха ти е вече дъщеря. Те с твоя син са едно. Те са един човек, едно. И когато нейната сестра се жени за другия ти син, фактически той се жени за сестра си. И затова това е тайна, казва апостол Павел. Тайна, голяма. И говори след това, че същото е тайна и църквата. Исус се жени за църквата. И така прибави и това зло и род, че затвори Йоан в тъмница и ние знаем какво се случи след това с Йоан. Дойде дъщерята на Иродиада, игра, танцова там пред Ирод и той постъпи съвсем глупаво, като много царе, които обещават и после се чудят какво да правят. Дори половината от царството, ако ви поискаш, ще ти дам. Каквото искаш това. И тя подучи дъщеря си, искам главата на Йоан Кръстител. Това искам. И макар Ирод да беше огорчен от това нейно искане, поради думата, която изговори, че ще изпълни желанието и заповяда да отидат и да отрежат главата на Йоан Кръстител и да му я донесат на блюдо. И пак преданието сега говори, че Иродиада и дъщеря й се заминали за Испания и там, като са ходили по едно езеро, пропукал се леда и така е притиснал тази, която поиска главата на Йоан Кръстител, че само главата й се е виждала над леда и така е загинала. Да си спомни майка й, да си спомни и тя какво е поискала. И сега някой ще каже, ама ние трябва да слушаме бащите и майките си. Еми, ако баща ти каже, донеси ми главата на комшията, ти трябва ли да го послушаш бащата? Дали Бог ти е дал разум? Ако баща ти каже, похули Бога, похули Христос, трябва ли да го похулиш? Няма да го похулиш, ще затвориш устата. Защото може дявола да използва родините, не? Да поиска от роднините. Но да почичат баща си и майка си, тук искам и това да ви кажа, че няколко сестри ми се оплакаха и братя, че на Нова година са се изпокарали. И за какво са изпокарали? Изпокарали са се, защото Йоан Кръстител какво беше? Нито пие вино, ни сикер, ни вино. И какво казваха хората за него? Бяси. Исус яде и пие. И за него какво казваха? Човек лако ми вино пие. Угажда ли се на хората? Не се угажда. Единият случай е такъв, че там едно семейство и бащата казал на дъщеря си, на жена си, да се чукнат за здраве, за да са живи и здрави с по една чаша червено или бело вино. Ние не пиеме, ние сме евангелисти, ние не пием. Добре бе, добре че не пиете. Разсърдили се и се изпокарали. И ме питат сега, правилно ли постъпих? Ме не сте постъпили правилно. Защо? Защото аз съм бил същия. Дошли ми гости, т.е. дошли гости на баща ми.
къща пълна с негови колеги, приятели. И той ме вика и каза, сине, ела да си чукнеш, това са моите приятели, да те запозная с моите приятели, защото аз няма вечно да съм на тая земя. А като имаш проблем и закъсаш, ще ги потърсиш тия човеци и ще кажеш, аз съм син на Иван Цветанов. Те са ми приятели. Каквото да поискаш, каквото аз съм поискал от тях, нищо не съм ми отказал. И на тебе няма да ти отказвам. Той не знае Библията. Баща ми не знаеше. Не е чел Библията. Обаче, какво пише Библията? Почитай приятелите си и приятелите на баща си. Почитай ги. И аз заставам ги. Ти знаеш, че аз не пия. Къде ме кара? И се карам с него. Къде ме караш тук да си чукам и да се пия с ти? Да пия с тия хора. А той се усмихна и вика, сине, сине, ти не пиеш, аз пия, ама теб те хваща. Аз пия, па теб те хваща. Разбирате ли ме? Какво ще стане на нова година, ако се чукнеш баща ти кажеш на здраве? Не пий, чукни си и той ще ти каже, да си жив и здрав, сине. Да си жива и здрава дъще. И ще бъдеш жива и здрава, защото ще се благослови. А като ти знаеш, че аз съм евангелист и не пия. Ей, като си евангелист, какво? Какво от това? Сега не ви казвам, пийте и се напийте на нова година. Ама от такива неща, е от такива неща се разделят. Знаете, казвал съм и това, тук има една сестра, Веса там. Пен, брат Петре, мъжа ми на Белигден вика на Възкресение Христове ми носи козунаци. Какво като ти носи козунаци? Ма ние се караме за тия козунаци. Аз не искам козунаци. Ми викам, дай ги на мене, като не ги искам. Защо не ги искам? Това е езическо. Ма какво му е езическото? Какво му е езическото? Че ще направиш козунаци, ще умеси сладки, нали, храни некакви и ще си спомниш за Възкресение Христово. И ще се зарадваш и ще ядеш и ще, нали, ще си, не, ние не ядеме козунаци. Е хубаво да е, като не ядете, дайте ги на другите да ги изядат. Виждате ли за какво се карам? Ето го, това е кваса фарисейски. Аз съм по-праведен от другите. И какво стана? Тая мила сестра е заболея крака. Заболея крака и мъжа й, който прави козунаци, тя не яде козунаци. Отидахме и молихме се за нея, на нея отрезаха кръса, а на него кръка оздраве. Разбрахте ли ми какво става? Какво попречи на нея? Гордостта. Духовната гордост. Духовната гордост. Може да кажеш, аз, мъжо, аз съм дал оброк пред Бога, че козунаци няма да ям. Няма да ми носи козунаци. Но ти си ги яш. Благодаря ти за козунаци, а не да се карате вие с мъжете, защо той ми носи козунаци. По същия пример, още едно семейство са се изпокарали на нова година. С сестра си, с брат си, един от братята, който също не пие и не пуши. Хубаво, като не пиеш и не пуши, това е добре. Ама какво му правиш на Господ, като не пиеш? На него какво му правиш? Нищо не му правиш. А той ни е казал, ако искаме да ни е добре и да живеем дълго на земята, да не пушим, да не пием, да се пазим от всякаква, от всякакъв такъв грях и така нататък. И сега, мнозина се казва, Петър Велев ги учи там да пият, да се чукат, да се и да викат на здраве. Верно е, ще ви кажа и другата страна на това на здраве. Имаше един дядо, брат Николай. Брат Николай ходеше по църквите и при конгрешаните и на 50-ната църква и казва, брат Петре, 50 години съм повтарял на здраве. И съм пълнил, вика, това тяло с водка и с отрови. С водка, с реки и с такива твърди питиета. И сега се разболех. Отивам при лекарите и казвам, бъбреците са зле, черния дроб зле, това зле. И аз сега ми дават там едни хапчета. И аз сега 50 години съм тровил тялото и искам с едно хапче да го възстанува. Ама нема да стане ми. И му казвам, докторе, нема да стане. Аз съм си тровил тялото 50 години. 50 години съм бил алкохолик. Господ ме освободи. И сега съм жив и здрав, но съм си съсипал здравето.
И за това, брат Николай, какво искаше да ни каже? Пазете се от алкохола, пазете се от цигарите, не се тровете. Не се тровете. Но когато става дума за едно на здраве, кажи му на здраве. Да си жив и здрав, ако искаш не го пий. Но не се запъвайте така с роднините си, защото кое е по-добре? Да кажеш едно на здраве, дори и да изпиеш чашата с вино, да изпиеш. Голем грах ли? Или по-голем грах да се скараш с баща ти с майка? Да се скарате и да се разсърдите и на нова година да се сърдите един на друг. Защо? Защото това, което влиза в устата, не осквернява човек. А това, което излиза от устата, то осквернява. Какво излиза от устата? Гняв. Гняв на баща ти и майка ти, че те карат да пиеш една чаша. Ами не пи, ама не се карай, не дей да се... И затова аз си спомням този случай с баща ми, казва, сине, сине, аз пия, па теб те хваща. Защо ме хваща? Защото почвам да се карам с него. Ти нали знаеш, че аз не пия? Реки, знам. Знам, ама що ми се караш? Да не давам и други примери с Димчо и с брат му. Каква война беше и какво стана? Айде да го кажа, нали? Може. Разрешава. Брат му иска да се бие с баща си. И беше някакъв празник беше, не знам кой е празник. А викам, не се карайте бе, това е баща бе, ей хора. И аз сега Димчо кажи на Гери да направи една питка или нещо. Па ти, Краси, твоята жена, една паница, па идете при баща ви. Па му целунете ръка, па кажи, тате, каквото съм съгрешил, прости ми. Той, не, нема да стане, брат му, Краси. Абе, не дей така, бе, човек. Половин час говориме с брат му. Абе, укроти се, бе. Иди при брат си, при баща ти му поискай прошка. Но той е виновен. Нищо, че той е виновен. Ти му поискай прошка. Тате, дал съм ти повод да ме колиш или да ме наказваш. Дал съм ти повод. Моля ти се, тате, прости ми. Ти си ми баща. И накрая той, добре, да, айде ще го направим, да ви, че нищо няма да стане. Направиха го двамата и Димчо да ви каже, баща им се е разплакал. Баща им се е разплакал на Димчо колата, която е отвънка, на Краси сервиза. Е, това е от едно. Тате, тате, прости ми, дал съм ти повод. Щехме да се избиеме онзи ден с една сестра там. Аз не съм дала повод. Нема такъв човек, нема такъв човек. Аз ви казах, че на мене е криво ми стана. Нали, слизам по стълбите на Бачо Кюро и ми са, ево, не е болшевишки агент и комунистическо куче. Добре, ама аз съм им дал повод. Защо? Защото съм казал, че Бог спасява и комунист. И ги изцерява. Еми е неговата баба блага член на партията и цари от рак. Аз казвам истина. Тя каза, отричам се от партия, отричам се от всичко и Бог е и цари. И понеже говоря това, че Бог и царява и комунисти, като се покаят, разбира се, като се покаят, ти си болшевишки агент. Ей, болшевишки агент, добре. Но аз съм им дал повод, нещо, за да ме хулят. Пак колкото ме хулят, апостол Петър казва, радвайте се за такава участ, радвайте се за такава участ. И сега скоро ми казаха, пиша ли там по интернет, какви вика против тебе, какво пишат? Е, радвам се, ако е заради име Христов. Радвам се, ако наистина пишат нещо глупости и съчинават против мене. Да съчинават, какво си искат? Господ да ни пази. И накрая, тук четеме за това, което се е случило, че след като всички се кръстиха, дойде Исус. И когато се кръщаваше и се помоли, отвори се небето и Святия Дух слезе върху него в телесен облак, образ на гълъб и глас дойде от небето, който казваше, ти си мой възлюблен син, в тебе е моето благоволение. А апостол Йоан казва, и това го казва Йоан Кръстител, той ми каза, като видиш върху него, Святия Дух да слиза като в образ на телесен гълъб
Този е помазаника и той го познаваше много отдавна. И той имаше това свидетелство. Той е моя възлюблен син. И сега викат еховистите. Дошли онзи ден еховисти на вратата ми на пожарник. Какво има? Какво има? Вярвате ли в Бог? Вярвам. Кой управлява Вселената? Бог управлява Вселената. Вие сте еховисти, нали? Ами не, ние сме свидетели на Яхова. Еми същото. Същото. И какво проповядвате, че Исус не е син на Бога? Е, не, може ли да поговорим? Не може, викам. Не може да говорим с вас. Ами довиждане. Не ги поздравих. Млъкнах. Защото по-рано казвам за тия, които не са чули, онзи ден го казах за мормоните. Един статив на пазара на младост и каза, вие какво сте напълнили там Библията с 19 стихове, в които лъжете за Исус Христос, че не е Син Божий. Какво пишете там глупости? Ами всеки си знае, тая Библия викаме за печката, вашата Библия. Ами кой както иска да вярва там, ние си вярваме така, вие вярвате по друг начин, ама верно ли викам, че вие там има много женство и вашите пастири имат по 10 жени. А, беше едно време, ама сега не е така. Викам, добре, айде, довиждане. И като ме стегна главата тук и се прибирам вкъщи, викам, Господи, защо ме боли глава? Защото ги поздрави. Разбирате ли какво се получава главоболието поне? Знае, че той проповядва лъждиво учените го поздравяваш. Поздравяваш ли, па ще те боли глава? Защо така казва Писанието? Нито ги пускайте в домовете си, нито ги поздравявайте. А те нахълпаха и искат да влезнат вътре. Викам, не може. Една жена дойде, ромка, и казва, ти си много добре с Бога, но си много зле с човеците. Викам, нито едното верно, нито другото. Аз съм добре с Бога, ама съм добре и с човеците. Нито съм много добре с Бога. Викам, кой ти каза това? Ми вика, дявол. Дявол ли ти каза? Да. А къде си повела това дете с тебе сега? А знаеш ли като умреш, къде ще отидеш? Знам. Къде ще отидеш? Еми, опъкало. Е, като ще отидеш опъкало, къде си тръгнала с това дете и него не да го заведеш опъкало, бе, жено? Кажи ми искрено сега, какво искаш? Да ми дадеш 5 лева, си купа хлеб и за него и за мен. Добре, ще дам и 6 лева. Ето ти 5 лева. Вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Защо стоиш на дявола? Еми, ние така сме свикнали. Ама как така сте свикнали, бе? Кому служите с тия гадани и врачувания? Кому служиш? Еми, на дявола служа, вика. На дявола служа. Жалко за тая жена, жалко за това дете. Води го, ние така знаем. Вие така знаете. Затова казвам тия примери, за да внимавате. Не се хващайте на въдица на мормони. Толкова много обикаляха из България и София тия момчета, нали, с връзките, с бели ръзи, мормони обикалят. Тук дойдоха две сестри, сирачета. Не знам дали си спомняте, за едната като посегна да се помоли, тя се строполи тука. И ги питам, къде ходите при мормоните? А защо, викам, отидете при мормоните? Еми, защото, викате, след службата има... Ко? Ядене. Ядене. Има трапеза за ядене. Само за това ли? Едната се усмихне, вика. Абе, не е само за това, вика, ние не сме женени. И тия момчета, американчета, много ни харесват. Дано некоя ни хареше, вика да се оженим и да заминем за Америка. Еми, викам, заминете за Америка, ами ако там преди вас са заминали десетина и вие сте десетата жена, какво ще правите тога? Ама не, то вече, това им е забранено. Но имаше един такъв случай на времето, когато една млада жена се влюби в един негър, замина за Африка,
И когато замина за Африка, се оказва, че той си има 4 жени там. И нея е вземал за слугиня. А освен това, той беше лекар, а тя мисля, че медицинска сестра ли беше, не помня. И той се залюбва там с аптекарката и на нея и казва там на нивата да копа и да работи. С страшни премеждия успява да се измъкне от там. Затова сега ме питат, мили сестри, един негър ми пита дали да се ожена за него. Викам, това е твой проблем. Ама да не би този негър там да си има още 4 жени, като отидеш. А може ли за египтен да се ожена? Твой проблем си е, бе сестри. Ама да питаме Бога, викам, нема да питаме Бога. Нема да питаме Бога. Ще питаме Бога и после ще кажеш, Петър Велев ми каза. Не, тук е Коста, ще ми каже. Дойде тук, Сабина, е там застана. Ние се развеждаме, защото Петър Велев ни венчава. Кога съм ви венчавал, бе, Коста? Кога ви венчах? Разбирате ли какво се получава? Питаме и като даде Господ нещо и го направим обратно, дойде Шамара и Петър Велев е виновен. И така Исус беше кръстен и сега чуйте го всички мюсюлмани, всички мормони, всички еховисти. Ти си моя възлюблен син, в тебе моето благоволение, говори гласа на Бога от небесата. Това е Божия син. В него е Божието благоволение. Това е истината. Чуйте го и атеисти, и комунисти. Искате, не искате, това е положението. Сега, една книга ми дадаха, на Рождество Христово ми подариха, толкова дебела книга, Неосветените светии, нещо такова беше. Много интересна книга за руските там старци. Интересна е за четене, като примери, като опитности. И аз започнах да я чета с удоволствие, но забелязах, че до 160-та страница никъде не е споменато името на Исус. Само на едно место пише Майката Божия. Чудесна книга, чудесно християнство без Христос. Това е задачата на New Age, които искат да направят едно християнство без Господ Исус Христос. Ритуали, каквито искате ритуали, каквото искате правете, само да не се споменава името Исус. Възхвалявайте, той е старец, он е старец, той е светия, он е светия, само Исус Христос да го няма. Това е задачата на Антихриста. Нали такова християнство искат нашите приятели от New Age. Християнство без Христос. Затова помнете, когато четете която и да е книга, вижте дали пише в нея за нашия Господ Исус. А ето в тая книга пише: Ти си моя син възлюбен. Така, ще се молиме отново, плаче майката на Адриан, ще й кажа тия две видения. Папагал разперил крила и някакъв такив анимационен филм, но в анимационния филм може да има някаква поука. Това не значи, че ако човек гледа някаква... Виждам една лодка, в която седи Мики Маус и лодката върви по морето. Мики Маус. Те са на такъв огън там, нали, на такъв огън са, но от опит ви казвам, вярата е тая, която изцелява хората. Вярата. Сега някой, ама и лекарите са от Бога. Съгласен съм, лекарите са от Бога. Билките са от Бога. Благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Какво е това? Християн е от вас. Добре, само. Така, предлагам християн, предлагам детенцето на Петър и Елмира, което е попаднало от някаква алергия, Господ да го изцери
И отново се молиме за Елмира. Я изнудват некакви ортаци там и се опитват да ги съсипат. Моля ви, молете се за училището ми. Имам много изпити да взимам и съм пълна с ангажименти, ваша сестра. Молете се за синовете ми да имат страх от Бога и да не влизат в света. Амин. Нема да можем да ги опазиме, сестро, защото Исус казва: Отче, не те моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. Защото ти искаш да ги нема в света. За да ги нема в света, трябва да бъдат в манастир. Некъде да се скрият там. Ама и там е слезнал света. Балкан турист е вкарал света и в манастира. А да се молиме да ги опази от света. Господ да ги опази от света. От това, което е в света. Покота на очите, на плътта и щеславието на живота. Щеславието на живота. За кого се борят хора? Борят се да станат министри, генерали, професори в България на нова година. 1000, колко века? И 300 професори. 1300 професори са произвели и тия професори се радват. Ама какво ще... Какво ще произведат на България тия професори? България има много олимпийски шампиони. И какво печели България от олимпийските шампиони? Нещо, какво променя ли се живота на българите от олимпийските шампиони? Или от някакви други? Променя се от тия, които работят къртовски и произвеждат блага. Добре, друг има ли нужди? Маргарита как? Теодора? Не е добре. Да се молиме за Теодора, много е зле. Нека Бог да ѝ говори защо се случва това. И морфинът и не достига. Морфина не достига до нея, защото те искат да я вкарат там на химиотерапия, кои тя понеже отказване и дават морфин. Е сега това... Хуманни ли са тия лекари? Лишават я от морфин, защото тя отказва да се включи на хемодиализ. Това хуманност ли? Тя да се мъчи и да пищи. Така счита жената, така е решила, не желая моята племенница. Какво? Йордан? Срещу магии? Да. Да, добре. Защото не е вярно. Йордан, да се молиме срещу магии. Се молиме за съпругата на брат Латин, има също някакви проблеми. Ще се помолим и за тази дрека, за Кристиан. Ами, да застанеме на молитва. Кажи, братко. Искам да предложа да се молим за мен и за живота ми, за работата ми. За работа. Отделно съпругата ми има проблеми, болът е и за детето. А сега настинала нещо? Не, постоянно има болки, като слуга и брата. А, по-друго. Ами, трябва да ми не имаме. Искаха да дойдат, но казаха да ги предложа, нали, на молитва. Добре, се моля. Днеска е 167 години от рождението на Христо Ботев. Какво? 167 години от рождението на Христо Ботев. Да се молим за Христо Ботев. Да. Да споменем, да благодарим за тия хора. Да благодарим за тия българи и юнаци, които са дали живота си, кажи. Това е почета един псалом. Псалом да проче. Е, после бъди сега, закъснехме го, брат. Виж, 8. 8 часа и след молитвата ще го прочетеш. Кажи, брат. Бог да ми изцели от безсънието, защото ме мъчи вече един месец безсъние. Безсъние? Безсъние, да. И колко ли, па не спа с 10, 15, 20 дни не мога. Леле. Добре, други.
Латин. Аз моля Бога и цялата църква да ни прости, ако има нещо. Аз благодаря на Господа за миналото събрание тук, Бог ми цели и му благодаря. Ако съм наравил някои от сестрите, от братята, да ми простят и нека Бог ни прости. Искам друго да кажа, брат и сестри, тежи ми когато идвам тук, защото някои хора ме мразят. Приемам всичко, брат Петре, умно проповядваш, добре говориш, но аз към омраза срещу никого, защото аз видях Господ какво направи тук с мен. Молете се Господ да ми даде работа, да не бъда при никого да искам, защото знам, че на никой не е лесно в живота. Омраза ми да искам от хората, не искам да искам от никого. Искам Господ да ми даде работа и да ми даде ум и разум да върва истински в Неговите пътища. Амин. И се молете Бог да помисли къде да останем тази нощ тук. Днеска дойдехме от Вирина до тук пеша, когато минахме през вас. Нито дрова, нито храна, нито дървища. Бог да ми даде работа. Еми ще се молиме, ама... Това да ти кажа, ние сме говорили много пъти с тебе, че дървата се набират летно време. Така е, брат Петра, ама никой не помага там. Ама как да помага сега? Аз ти кажа, че аз съм видял в моето село стари хора на една каручка, наредил 10 дървета и ги носи. Дърветата, ще кажеш, в горското на кмета, ще кажеш, падналите дървета, трябва да се очисти гората. Тя трябва да се очисти. Но ти казваше, че нема секира. Добре, ще купим една секира. Ще купим една секира, летно време си търсиш дърва. Като дойде зимата, викаш не имам дърва. Това е всека зима, не е само сега. Аз също на село немам дърва и търся начин и да си намера. Сеча там сливи или други някои дървета, отсеча ги, нарежа ги. И зимата си имам дърва, като и да там си напала печка. Сега не може за всеко нещо да просим и да искам. Ние си помагаме ти, кажи не сме ли ти помагали? Помагали сме, помагали сме. Сега ти се извиняваш за някои работи, дай Боже да го осъзнаваш. Нали, но си изговорил думи против това събрание, че Бог го нема тук. А като го нема, за кого ще се моли, на кого ще се моли. Нали? За тия думи трябва да се покажеш, защото някои хора са те чули и са те видели. Също са те чули, че по моя адрес си говорил и аз няма да те щада, защото нямаш, че аз живея в блудство. Са те чули, когато ти си го изговорил. Знаеш ли какво говориш? Къде ще се намериш? Какво е това? Видя ли ме, че живея в блудство? Внимавай, внимавай какво говориш. Ние ще се молим за теб, но това значи покаяние. Да се покаяш. Чул си нещо от някой, говорил за мен или за той, или за оня брат. И за това пастир ти го разнасяш по църквите и после естествено е, че ще дойдат трудности. Спри с тия приказки. Добре, ще се молим за брат Латин. Приемаме те за брат в Господа, че вярваш. Аз те чух да говориш там на една жена, вярваш ли в Бога, Исус Христос, Син Божий, това те спасява. Но другите работи оправиш и живота. Добре. Други нужди? Духовна подкрепа. Кажи, брат. Духовна подкрепа искам. По-силно. Духовна подкрепа. За духовна подкрепа на Божия народ. И на теб, и на всички. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти и стоиме пред Теб. Такива каквито сме. Молиме Те за Твоя раб Йордан. Срещу Него се вършат магии, но ако Той е истински християнин, ние знаеме, че нищо не може да ни повреди. Но не знаеме дали този човек е дал повод, за да го кълнат с магии и с други неща. Ние те молиме, Господи Йордан, да го бронираш и да го защитиш срещу клетвите на магиосниците. Молиме те да се смириш над сестра Теодора,
Много е зле, Господи, и понеже тя не желая да се лекува с химиотерапии, спрели са и морфина и тя е в страшни болки, нарочно, за да я принудат. Моля те, тия човеци, които наричат себе си доктори, лекари и наричат себе си, че са много хуманни и са завършили хуманна медицина, техното поведение не е хуманно, а е зверско. Затова те молиме да ги вразумиш, да ги стреснеш, да им говориш на сън, да ги изобличиш за жестокостта към Теодора, която е убедена, че не трябва да се трови с тия химиотерапии. Ние те молиме да изгориш раковите клетки в тялото й. В името на Исус те молиме, Душе Святи, и с Твоя огън да изпълниш тялото на Теодора от темето на главата и до пръстите на краката и да я цариш съвършенно. Съвършенно я цари и я помилвай. Господи, слава да бъде на името Ти. Предаваме Твоята рабиня Теодора в Твоите ръце и те молиме. Милост, Господи, Твоя нейната дреха. Освети тази дреха. Освети тази дреха и когато бъде поставена върху тялото на Теодора, да се разпръснат всички болесни, зли и нечисти духове. От духа, душата и тялото и тя да бъде възкресена. В раните на Исус да бъде изцелена. Княже на болестите, душе на рака. В името на Отец, Син и Светия Дух ти заповядвам вън от Теодора. Напусни тялото й, вън от тялото й отивай там, където Бог е определил място за теб. Господи, смили си над баща и докарай го до покаяние. Помогни им да се помират, Господи, за да не погинат. Боже, помогни и на нея да се смири пред баща си и баща й да се смири пред тебе. Смили се на тия хора, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, слава тебе. Молиме те, Господи, също така, за тази сестра, която и предстоят много изпити, а е много ангажирана, ние те молиме да й помогнеш в това училище, да вземе изпитите си и да завърши учението, за което се е захванала. Също те молиме така за нейните синове, да ги опазиш от света, да ги опазиш, Господи, да имат страх от Бога и каквото и да правят, да го правят с страх от Бога и с страхопочитание. Ние те молиме, Господи, сега за брат Латин, да промислиш за него, да промислиш за храната му, да промислиш за пътните му, да промислиш, Господи, и за дърва. Молиме те, Господи, да му отвориш врата за работа, защото е здрав и прав и да може да се изкарва с труд, понеже така си заповядва в Словото, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Това е Твоето Слово и Твоята заповед. Ето Той казва, че иска да работи. Молиме те, отвори врати пред Него, за да си намери работа и да си изкарва прехраната. Господи, помилвай съпругата му, изцери я, докосни се до тялото й, изцери тялото й. Господи, помилвай брат Иван и сестра Мария и Тервел, смири се за техния дом. Молиме те за Йорданка, техната. Не мога да я нареча снаха, защото не е узаконена, но тя живее при тях. Господи, смили се за този дом. Милост за брат Димчо и цели крака му. Господи, не знаеме защо се получава. Може би от студеното сега се възстановява тази болка в крака му и цели крака му. Помилвай го, Господи, спаси го, слава Тебе. Молиме Те за брат Коста, за неговата работа, за бизнеса му, за работата му, да се разрешат проблемите. И за неговата съпруга отстрани болките в тялото й и изцери я и помилвай я. Господи, смили се за целия му дом, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за брата, който предложи духовна подкрепа и духовно утвърждаване. Молиме Те, Господи,
за всеки нас, брат и сестра, които имат нужда от Теб. Молиме Те за нашите по плът роднини, привлечи ги към себе си и прибави ги. Молиме Те за Тончо ли се казваше този младеж от Бачо Киров. Господи, промисли за него, помилвай го, смили се за майка му, смили се за брат му, вразуми брат му, Господи, да се смири и да се покае. А на него му дай, Господи, духовна сила да отбива атаките против него от близките и роднините. Молиме Те за сестра Ваня, дъщерите и за зети, за дома й. Пази ги, помагай, пази ни всеки един от нас, пази ни да не се препъваме, да не падаме, Господи, но да вървиме след Теб. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Отново Те молиме, Господи, за брат Стайко и за другите наши братя, които са с малки нищожни пенсии, промисли за тях, Господи. Молиме Те, ето на времето идваха помощи от Германия, Америка, но сега спряха помощите, защото видяха, че тия, които разчитат само на помощи, не желаят да работят. Ние Те молиме, Господи, да промислиш, да отвориш врати за тях и за Стайко да се намери другарка в живота. Аз вярвам, че той иска да си намери подходящ другар, да не бъде сам. Молиме Те за Бойка, за голямата Бойка, изцери и освободи от настинките, от грипа. Помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни. Молиме Те за Панчо, за брат Христо, ръководи ги, пази ги от всякаква намеса на лъжлив, фалшив дух. Но Ти им говори, Душе Святи, истината за нас. Истината за църквата, истината за България. Алилуя. Сега Те молим и за България, Господи, и за страната ни. Ето, през тази седмица евангелските църкви ще се събират на общи събрания да се молят за България. Ние Те молиме за страната ни, Господи, помилвай Тоя народ, смили се на Тоя народ, наистина Тоя народ, забрави вярата си, или с единия крат е в църквата, с другия е в при врачките, при гадатели, екстресенси и слугите на дявола. Затова дай мъдро знание и разбиране на управниците да разберат, че без Божието благословение до никъде няма да стигнем. Господи, затова Те молиме, благослови управниците и ръководителите и разкривай далаверите на крадците, разбойниците и грабителите, които ограбиха този народ и тая държава. Разкривай грабителите и изобличавай ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Смили се за страната ни. Господи, говорят се разни откровения, че има опасност България да бъде поразена с нови наказания от катастрофални земетресения, но ние Те молиме, Боже, каквото и да стане, да няма жертви в България или да бъдат минимални жертвите. Смили се за Тоя изстрадал народ и не допускай бягането ни да бъде през зимата в студа наказанията, които идват върху Тоя народ е поради това, че не слушат Божието Слово, не искат да изпълняват това, което Ти си казал. Господи, за това Те молиме, прости ни, каквото сме Те оскърбили и наранили. Бъди между нас, с нас, с домовете ни, с близките ни, с роднините ни. Пази ни сега от поледицата, пази Твоите чада, Господи. Пази ни от препъвания, от падания, от наранявания. Опази ни също така от настинки и заболявания. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце оставаме духа, душата и тялото си. Господи, сега Те молиме за тия дрехи, ние не знаеме нуждата каква е, но Ти я знаеш. Освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата, моля Те, Душе Святи, докосни се до тях. Докосни се, изпълни ги със силата си, слава, чест и поклон на името Ти. Амин.
казва, ако има някакви откровения. Брат Христо, прочети си сега. Само моята цел е да чуем виденията и тръгваме. Псалом 69, по твоето е 70. Той е 4 стиха. 5. 6. Побързай, Боже, да ме избавиш. Побързай, Господи, да ми помогнеш. Стид и срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех оние, които ми желаят зло. Да бъдат обърнени назад, задето ме хулаха оние, които ми казаха: о, добре, добре. Нека се зарадат и развеселят за тебе всички, които те търсят и които обичат твоето спасение. Непрестанно да казват: велик е Бог. Аз пък съм беден и сиромак. Боже, побързай към мене. Ти си помощ моя, избавител мой. Господи, не се забавя. И следващия малко. На Тебе, Господи, се уповавам да се не посрамя до веки. Избави ме по Твоята правда и по ме освободи. Наклони ухото си към мене и ме спаси. Бъди ми крепко прибежище, дето всякога бих могъл да се скрия. Ти си наредил да ме спасиш, защото моя твърдина и моя крепост си Ти. Боже мой, избави ме от ръцете на нечестиви, от ръцете на беззаконника. Избави ме от ръцете на нечестивия, от ръцете на беззаконника и потисника, защото Ти си моя надежда, Господи, мое упование. До тук. Добре. И да кажа виденията. Да, кажи виденията. Те са две. После ти кажа. Запиши си и не ме прекъсвай, моля те. Значи, за Теодора, запиши си, сестро. Теодора, пиши. Един кабел, то някой често се път дава, ти ще го кажеш. Един кабел води към една като лампа, кружка се види. Кружка, да. Обаче нито кабел е с щепсала, не е включен контакта, нито кружката свети. Ами, не е в директна връзка с Господ Исус. Ние тук говориме това. Призовиме, ден на напаса ще избава. Призовиме, молете се, пееме песни. Нали? Които славиме Бога и казваме тия песни, самата тя да се моли, директно, директно. Изцери ме от този рак, освободи ме от това заболяване. Господи, изцери ме и нещата ще подействат. Защото ако разчита на човеците, ти вика, ами е там брат Петър да се помоли. Ама вие се молете, застанете, викайте. И за брат Иван и за сестра Мария го казах, че не само, че е спрявал гражданата, а почва да се разгражда домата. Разгражда се. И още едно, само да погледна в тетрадката. Значи името на Отца, Сина и Светия Дух. Господи, освети тези дрехи. В името на Отца, Сина и Светия Дух, помазвам тази дреха. Християн, Господи, мили се за това момченце Божие. Мило за това дете, Господи, на хемодиализа. Моля те, възкреси бъбреците на Кристиан, Господи, помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Амин. И за когато казава, молеше се за български народ. Нали, аз да? Не съм го предложил, пък ти си моля, Господи, те подбуди. И каза, той е измъчен народ, той е, нали, отруден народ. И ми се каза, Исаия първа глава, там някъде трябва да е записано, че цялото им тяло покрито с рани, с трупи, и пак не се обръщат към мен. Добре. Сега, Латина е сена, ценете тук отпред с жената да се може за вас и да ви помажем. Така. Ай, чакай малко, нека седно, Панчо чакай. Панчо казва. Какво стана? Така, за предишния път, когато те моли,
В началото забравих да кажа, че имах такова убеждение, че хората в трудности, пенсионерите, ако могат да се обединят да живеят по двама заедно и да си делят финансите, ако могат, такова убеждение. Такава идея. Ей, ми дава, така е, едно време ми ще една песен. Двамата без данъка ергенски ще си уредят живота нов. Като за ужена двамата ще им намалят данъците и ще си ужена. Така е, обаче как да ги подредат пенсионерите, двама по двама. Така, за Теодора. Да. Виждам, че гори една факла. Така, поставена на стената една факла. И това е добре, да гори огъня на вярата. Да се разпалва тая вяра, но да общува с християни. Да общува, защото сама факлата ще угасне. За жената, която има трудности в училище. Да. Един конник. Конник. Да се моли, сила дай Господи. Сила. За Йорданка, която живее в грях, една секира се вижда. Брадвата е до вратата и ако не се покаят, това е положението. За роднините, значи тържествена музика, не знам дали тържествена. Химна на Съветския съюз е същия, но чувам химна на Съветския съюз преди 89-та година. Но това е тържествена музика. Много тържествена музика. За България, значи чувате топовни салюти, обаче се вижда и огън. Нали като падат снарядите се дига и огън. Еми ще има за България някакви откровения. Ще има някакви откровения, ще дойдат от некъде. Те идват някой път американци и казват някои или германци и казват, идваме тук с това и това откровение, това ще стане с България. Ако народа не се покая, и народа не се кая, и пак идват, и пак предупреждават. Продължавай. И за дрехите виждам една жена, която е с плащ и с качулка на главата. С плащ. Плащ покрита, малко като монахиня. За християн. За християн. Това са дрехи. Жена с плащ и покрита. Кажи. Забрай да кажа. За сестра Себа, неговата съпруга, виждам на натален огън, все едно събърка на село, на камъни сложи една решетка, върхмена от гърне. Отдолу жаравата гори, обаче от гърнето вместо пара излиза огън. Това виждам, това казвам. И още му имам от после. Да, добре, то си отделно. Има ли друго, Панчо? Това е.